Бабо, бабо. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Online, където ще играем един адски труден паркур с колела. Преди да започнем обаче, ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Да не забравяйте, че днес съм на живо от 18:00 във Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете в описанието. Също така, ако искате ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към този сайт може да откриете също долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Сега тръгваме! Опа, аз тръгнах малко бавно. Така, това ще бъде... Бълз, старе! Фок, що си с костюм, бе? Брат, ще ще стане толкова яко. Да, знам, че да не съм. Ей, фокс, фокс, фокс. Не, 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 фокс! Момчета, аз мисля, че е време да се отказваме и да излизаме. Аз съм съгласен. Господин Левел Азия никога не изневерява на трудностите. Опитах се да те изпреваря! Брат, да, няма да ви чакам да съм последен да минам аз. Не. Не. Не, аз съм. Брат, най-много мразя от всичко на тази планета е някой да минава нещо пред мен. Фокс, не. Фокс, дори не те докоснах, сам се. Да, защо го тръгнах, за да ще опитам да ми изпревариш? Брат, няма! Ма, скай се! Докато не го мина, няма да пипаш. Така. Отмахни се! Какво? Тука изтръпнах! Без базик се махни. Та ще те убия. Аз не мога да разбера капоха ли съм пуснал? Да. Аз се върнах при вас, здравейте. Не, не съм. Не съм пуснал капоха. Аз изехах поинта ти, не, не го ли мина? Васе. След което имаме глайд. Кво? Това е невъзможно за мене. Как се глайдва с колело, бе? Какво сега ли е глайда? Аха. Аз сега се опитвам да направя това. Абе, то с колело е много по-лесно, отколкото с мотор. Ма аз докъде трябва да глайдвам, аха, видях. GTA Physics be like. Окей, аз взех чекпоинта. Аха, само и да глайда няма до там. А то точно до някакво високо място ли трябва да се направи? Да, да, до хеликоптера площадка. Взе ли го монстъра? Перфектно върху него каса. Е, бах ти мизерника! Не! Оле, аз съм идиот. Е, сега тръгвам директно на... Окей. Уиху! И нагоре. Плейс, игра. Игра, бъди добра. А, така. Сега трябва да се науча как да гледам, така ли? Да. Добре, не точно перфектно върху него, ама тука съм. Това беше лесно. Зад теб съм. Със сигурност. Така. А, чехайте. Аз се завъртях като хеликоптер накрая. То с нампада ли трябва да се прави? Да. То това не е точно глайд. Аз го правя с шифти с такова. Не глайд си, кура не глайд. Ми, аз се въртях като хеликоптер, докато стигна. Не става с контрол и шифт. Не мога да скачам! Брат, как да го накарам да скочи? Какво да направя? Каква магия да направя? Кажи ми веднага! Каква е магията? Не знам, аз искам да разбера как подиолите успяте да гладим. Монстре, като ми говориш за магии, ми напомняш на някоя бабка и дядо, ето. Е, каква магия си направил, бе? Оле, мале. Ма брат, не скачаш и кажеш, че губи, не. Много ме копвале. Ама мене като цяло не ми става с нампада. Забелязваш ли, на мен ми е трудно да правя най-бейсик нещата, аз не мога правя бейсик. Монстър е само да ти казва, тука дори не трябва да скачаш. Не мога, бе! Ето на там, ето там, ето на тези да си ти там не мога ги мина. Ако е мей, чакаш след като го минеш, аз няма да игра повече. Фаме. И Левка ми спира, ми спира. Левка ще спира стрима. Няма да ме биеш заради това, че си мога да направиш бейсик човешка функция. Ето, той го прави. Гей го бе, бабе, на също място падна, бе! Не мога, не ще разкочи, той губи енергията си, до там душата му умира. О, аз съм почнах да летя, бе.
Той е в някакво... Усетих! Състояние, което и той не знае какво е. Не от тебе проблема. Мерси! Как умря? Аз разбрах как да го мина. Изчакай ми, за да те видя, моля те. Тега. Не, не, няма точно от сега да не го мина. Не го почва, не го почва, добре. Някой случайно да предлага нож или пистолет и двете приемам. Фокс, млъкни му ментал, но... Не мога. Ще поудея, докато игра това. Да си го мина, ама защо не ме изчака да ми покажеш как бе? Трябва да почнеш да скачаш, защото... Постоянно да скачаш, не трябва да спираш да скачаш. Спреш ли да скачаш, спираш да скачаш. А, спреш ли да скачаш, спираш да скачаш? Да, просто не спирай. Я се го... Първото ми лете не е успешно. Хиляда вибора, хайп, айде, хиляда лайка! Удари тежко, още съвсем малко ни остана. Брат, не е честно. Не е честно, не мога да скачам непрекъснато. Чакай, къде да почвам да скачам? Летящата лисица идва. Аз скачах от самото начало. Добре, лоурайда с колело е щупен. Не, не мога да го завия това завой, бе, човек с скоковете. Лоурайда с колело е щупен. CJ! Айде. Добре, разбрах. Минам си го както допри го минях и после почвам по моя си начин. Трябва отгоре обаче да мина. Ей, сега хванах добро темпо. Това тъкно ще мине. Аз вече съм се отказал още да минам лесната част. Аз искам... Аз мисля само nee! Да трудна, те не мога да мина и лесната част преди това. Чай, аз не знам... Васе, как се прави паркура... така е лоурайда с... Васето щупи нещо. Млъкни! Чакай малко! Плиз, плиз! Окей. Направи го! Айде уз! Не знам как да го направя. Аз ако не подскачам, не се усещам, че не мога да задържа засилката. Не! Не бе! Точно щеше да е, ако не бях скочил по втория път. Айде 1080 лайка, ама споделянията изостават. Така че... О, не! Тук има голямо летене. Ама това върваме скачване. Фокси го мина? Много голямо летене. Фокси го мина? Да, аз го направих. Не! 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 Накрая не! Това е шега. Майка те! Добре, баща ти! Почти го минах без почти никаква засилка. Оф, сега направих го. Айде, време за летене. Купи ми се засилката от това мамка. Не ми хай, че ще отдара палма. Не. Знаеш какво, аз ще си ходил от там. Не, мога да каза. Не, няма това. Чека къде е лентата. Точно това, сега. Колко далеч е сега всъщност? Абе, що колелото ми не лети, бе? Не. Това направих, аз дяло ли те беше това? Защо трябва да има знак? Само това не разбирам. Дяло. Не ми кажа, че полетява се. I believe I can fly. И двамата ли летите? I believe I can touch the sky. Чакай, как го правите? Ето сега виж, просто ме бе Фокс. Не мога ти го обясня. Това паркур май ще ни измъчи. Май, благодаря за 25-те звездички. Аз не знам как да се засиля, обаче от този знак мръсен. Ня, я подей, бе. Между първата, мушнах се между първата. Аз се опитвам до някъде да направя, нищо не ми се получава. Аз ще се удара в строежната сграда. Така леко завих. Ударих се в строежната сграда. Така. Пътувам! Пътувам! На прав път съм! Айде! Си на прав път, ама Айде! Бавно, но славно! Пътуваме!
Рампата е огромна! Ако не я оцеля, това ще бъде... О, лети, лети! Не. Много, много грозно, ако не го оцеля. Адва, но не го оцелиш. Хайде. Горе съм! Уху! Е, не, това беше несериозно. Майко! Майка ти мисля до това! Този знак може ли да го няма? Как ще натисна скапалото мя? Тръгни да го напа... Това беше ненормално. Не, буквука. Мене пръстите вече ми кринчват и ме болят. А аз през цялото време не пипнах нищо. Беше на автопилот. Как бе, нали? На автопилот беше. Чакай ти. Аз само го настроих три пъти точно замина между сградите. Е, чакай, то не трябва ли да цъка чифта и алта и контрола за... Не, то само се движи натам. Как така? Не, и така как? Не, може, Васе, не, се движи само. Няма само? Как да се движи само. Буквално! Си бях вдигнал ръцете от клавиатурата. Чата видя. Какво значи само си натиснал контрол? Не, то не се натиска дори. What do you mean? Какво си направил тогава? Нищо, само си караше! Аз го оставих настроих значи, как трябва. Махнал си ръцете от клавиатурата, да. И клавиатурата магически си я натискала. Не, не трябва да го натискаш. То само се управлява. От рампата говоря. А да, го държиш ли? Не, нищо не държах. Окей, сега ще го пробвам. Натискам Caps Lock и оставам да си прави каквото си иска. Айде. Ама не бе, ти трябва да си го настроиш. В смисъл във въздуха го пускам. Докато такова не. Ох, okay. Това тук е много дълго бе. Ооо, тук падна ли веднъж ще се самоубия. Ох, таки сме. Не работи така. Защо не трябва да скачам? Няма да скачам, айде няма да скачам. Чат, това е ужасно. Много мрази такова нещо. Оооо, не! Реве ми се, реве ми се. Не! Почти стигнах! Вече се напрягам. Ах, не можа да оцеля между двете сгради в хода. Мамка му. Добре, разбрах го как да стане. Ама не мога да бъде оцеля заради това. Летях доста, ама накрая ударих дърво. Майко мила. А, мисля, че може един лоурайт обаче. Ааа, още един такова. Е, той е лесен лоурайт. Не лоурайт, а... Същото като това тука. Фу! Да! Не. Я. Кво е това? А, не е това. Друго е, друго е, друго е, друго е, не е същото, не е същото. Така. Оле-ле. Оле, то паркур. Дупката, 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 няма целих дупката. Не, наистина, аз не мога да го справя. Не мога да си го настроя с Shift тялото, защото вече пръстите ми буквално не знам. Ама ти трябва да използваш и завиването, нали знаеш? Не знам как да се Е, на късмет, четворка, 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 шестица. Аз се ползвам тази басейн. Направя. Чата ми ме спами, не скача, не скача. Айде в дупката, Юко! Айде ус, така. Сега, това тук би трябвало да бъде лесно. Стоп знак. Все пак не, не знам как го правиш с нампада, човек. Опитах се с нампада, не мога, не мога, не мога. Не е възможно. Бавничко и слабо. Васе, кажи ми, 4 на къде завива, като си с нампада? Наляво, съответно. Все едно управляваш самолет, бе, човек. По същия начин. Да, аз като управлявам, често ти казвам, аз не... Като управлявам нещо, превозно след спочитя, си изключвам мозъка и не знам какво цъкам. Съжалявам, за това нещо трябва мозък. Ме, скапане на стоп знак, пак ме бави. Да ти имам стоп знака. Така. Тук имаме гуми. Които ще ги минем по инерция. Така, изи. О, майко. Леле, това ще бъде трудно. Ето шуваш. Заради тях се надявам. Или пък няма да бъде трудно. Не знам. И сега? На къде сме? Аха, ето натам. Добре.
После имате още един лоурайт, между другото, но го направих от историята в него. Така. Бот. Мале. Ще стана професионален байкър. Аз стоп знак полетях. Така. Я да видим сега на къде сме. О, не! Това съм го правил! Монстър, какво прави да не гледа в интернет как да глайдва? Не. Да, никога няма гледам в интернет как да глайдва. Не, мютнах се малко да се концентрирам. Човек, аз не, на мен проблема ми е, че 4 и 6 не ми завиват. Аз успях да го направя и прескочих глайда, но не мога, 4 и 6 не ми завиват. И този знак ме удря всеки път. И на мен 4 и 6 не ми завиват, което е много. Защо? Не знам, и с намок и без намок, пак. Как? Да не сте си реснали нещо от бутоните? Не би трябвало. Е, добре, с какво завивате с самолетите? Shift. С... чай, какво? Ти завиваш Shift. Аз завивам с мишка. Еми, значи с мишка съответно завивайте и тук. Е, много по-трудно е тука. Мишка, отколкото когато си с самолет. Тиснете шибания на млок, щом не може да завивате с тях, хора. Шорт, не, къде се обажаш пък, бе? Гледам ти стрима, просто натисни на млок и тогава пробвай с 4 и с 6. Не става. Аз го пробвах 3-4 пъти. Айде, ще го включим. Айде. Не, дам пробвам. Ама ти са си изключен ли си бил, бе? Добре, не, колата в... кола във въздуха, кола във въздуха, как я завърташ наляво и надясно? С Shift. Не, аз не определям на рандом падам. А. Shift и Control се завърташ. Просто съм... Не, Shift и Control е за, за муцуна и за задница. Еми, Shift, Control и A и D. Все пак ти казвам, аз докато играя не гледам какво цъка. Ох майко, така това го взехме. Благодаря за 10 звездички, ловче за теб. Какво направих аз? Ох, няма да... не мога да забия, аз наистина нямам как. Сега ще ги изненадам и ще си извикам накрая за финиш лайна. Затова се мил да не ме чуваш. Съвсем точно го нацелваме този път. Да ги видиме, сега ще им помогнем. Само че искам да чуят любимото ми нещо. Пак ми се струва леко, накрива машука. Финиш лайн, битчес! Айде! Ами след около 40 минути или не знам точно колко вече беше, успях да го мина първи. А на монстъра му дне още може би около 20 минути отгоре, така че наистина не беше един от най-приятните паркури, но пък за разлика от това беше изключително забавно. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!